Така, хора, сега ще играем криеница. Отдавна не съм снимал на криеница. Стават 13 секунди. Сега влезнах. 5 човека сме. Има 20% шанс да съм търсач. Тук сме с Ванчето 09. Здравейте, хора. Надявам се да не съм аз тършача. Тършача. Да, тършача. Фил, не съм аз. И аз не съм. Къде я се скрия? Ваня е библиотека, ама айди. Не съм библиотека. Същото си, ама айди. Не съм библиотека. Същото си, ама айди, айди. Съм Добре, айде, си. досадник. Той човек е отвратителен. Ей, да знаеш, има много библиотеки, къде да се скриеш, ако си библиотека. Аз не съм библиотека. Да, за мен няма никакво място, хората ще ти кажат. Не, намерих се. Чакай, тук ще му открие. Тя ми някъде е по-защитено. Ваня, какво си? Той мен няма да ме намери. Не па ще ме намери. Съм много очевидно. Добре. Добре, вече съм нещото. О, не! О, не! Ох, Фил. Не. Не ме забеляза. Той преследва една вълна. Алекс, ти какво си? Ако ти ми кажеш, аз ще ти кажа. Добре, айде. Няма да ти кажа. Що? Те по това го убиха. Не бе, Хайде. Оле, идва към мен. От мен се отделичи. Кефти. Той мина през мен без да... Дори да се пробва да ме удари. Да ти кажа аз какво съм? Първо ти, айде. Ти да не би да си уния джубоксовете, дето свират музика в тях. Не. Моля те. Намери ма. Добре, че ни ти казах. Видя ма и ме намери. Видя ме какво съм и явно ме е видял, че тук идвам и... Добре, че не ти казах. Аз какво съм? После библиотека си или си нещо друго? Те, хората, де гледат клипа, виждат какво съм, ама не ти казват, нали? Това беше базик. Останах само аз, не. Аз и още някой. Ще спечеля за хората. Охо, няма да спечелиш. Ще спечеля, ти няма намериш. Колко става? Много малко време. Може да си. Ще каза, че тук ще... Джакпот! Това беше гадно, много. Той аз мога така да цепа всичко, докато намеря някой. Не знаех дали си точно, защото нали каза, че някой от тук е минал и е минал покрай теб, дори не се е ползвал и аз реших, айде се пробвам, може къде. Това беше много гадно. Сега намерим библиотеката. Намери и да спирам. Ето, намериха. Сега ще видя колко мангизи имам и ще играем пак. 1508 и 50. Сега ще цъкаме и ще видим после 1508. Коя ръка съм наврече да видя бати и бавните хора? Влизат пак в тая. Да. 4 сме, но пак да не гоним. 4 сме. Само Марти там 4-0 нещо си. Не то съм махна. Алекс, той излезна. Идвай. 4 сме вече. Така такива.
пак излезе доста тъп. Мисля. Алекс, ще кажеш ли нещо? Да. Много се забавлявам така. Ливам и после пак идвам. Хората наблюдават. Вече ми омръзна. Бах ти грозния... Грозотията. Не, отвратително е. Какъв грозен скин. Оля, ма те ивента може да го направят от 22 часа. Може... Стараш ли си? Ще има на Ако такива има... 8? Добре. Стига, бе! Разбрах. Добре, значи тук някъде трябва да има такива. Бах ти гадното! Търсиш ли? Да! Какво да правя да го? Бах ти късмета. Откъде да открия? Къде да открия такава като мен? Стига да И е. сега ще ме нацепа, ще ми нацепа гащите. Цепиш. Ми какво е? Трябваше да кажа нещо интересно, че видеото ще стане много тъп. Да, почнах да търся. Пак сме се на същата арена. Да. Я да влезна през тази вратичка. Ще не мога да отворя тази врата. О, то трябва да дойдеш тук. Я да търсим. Аз ръка дали мога да го убия? Е, тук е много трудно да намериш нещо, защото... Мислих си, че съм намерил нещо по то. Ох, нищо няма да намеря. Оле, как мина пък. Как се издадох само. Да. Добре се издаде. Значи знам, че си тука. Ще ме отразиш ли нагоре се, а? Ти не си това. Защото беше единственото тука. Излъгах. Това беше гадно. Много гадно. Лъжливо псе. Този път се равна в мен. Да, бе се, едно ще повярвам. Шегувам се. Вече не ти вярвам. Ой, колко си близко до мен. Много си близко до мен. Пак ли ще ти повярвам? Отделичи са. Оле, пак си много близко до мен. Мълчи, бе. Няма. Още ли снимаш? Не, бе. Хората умират от скука. Да умират. Аз не мога да намеря никой. Това какво прави тук? О, пее ми, джукбокса ми пее. Ох, не мога да намеря никой, направо се предавам. Ваня, моля те, почни да мърдаш да търсим двамата, че ми е тъп така. Ало, къде? Бах ти готиното небе. Кой ще намеря? То тук е пълно с такива деца на купчини, еднакви неща. Кой ще намеря? Бай, Пешо, Лешо. Бе, някой да намеря, ще е хубаво, ама... Оле, гледам как мърдат ти. Голям си слепок. Не мога да теб да бия. Алекс има TNT на библиотека. Ще ги следа и ще кажа къде са. TNT библиотека? Да. Ето ги. Обърни се в обратната посока. Алекс, в обратната посока. В обратната. И пясъка си ти. Това е кварца, майче. Ще ме бият. Алекс, бързо. Аз не мога да ги биям. Убих единия. Гаси атаката. Ти си пясък, Ваня. Да, пясък съм. Да, той е готино, пясъка може да се скри навсякъде. TNT-то ми бега. Сега ще обърна на обратната посока и ще го хвана. Уби ли го? Не.
Би го, нали? Само още двама се крият. Аз не съм пясък. Ама ети. Ще да кажа, този го удари някой, пък той нали беше червен. Аз съм тъм, аз съм кварц. О, вече не ми се търси. О, остават 13 секунди и видеото свършва. И играта свършва. Ще знаеш да ме убиеш? Не, то не остана време. Това беше гадно. 50 токена, да, дават ти мангизи. Аре, бай хора. Това беше много гадно, защото бях си игра, чао.